Марката правиш мен. Защо да не си купуваме Opel? Да бе, на Белослав ще между другото. Да знаете. Да бе, сте сериозно бе. Добре бе, Белослав. Някакъв коментар за Марк Топел ще дадете ли? На марката? Защо да не си купуваме Opel? Ай, търпа бе! Бъде час за пари, да бе?